Здравейте отново с въпросите на електронната ни поща, скъпи приятели. Виктор Кьосев повдига една доста любопитна тема и тя е за влиянието на петимата инженери от Мерцедес, които бяха привлечени в Red Bull през май 2001 година. Какво влияние могат да имате върху представянето на Red Bull през миналогодишния сезон и естествено през 2022 година? През 2021 година практически много малка роля можеше те да изиграят в своята работа, защото тяхната дейност е във връзка с задвижване, с работи на автомобила, които ще имат по-голямо значение. Първо, те трябва да се интегрират в отбора, да започне всичко да работи както тя. Хонда си свършиха прекрасно работата през 2021 година. Тяхната роля ще личи в следващите години. Тогава, когато те трябва да бъдат в новото звено, Red Bull Performance, където вече има, мисля, че над 150-170 човека, които работят по задвижващите системи, пак в пряка връзка с японците, с Акура, с Хонда, но тези хора ще имат много важна роля в работата на автомобила, на задвижването в предстоящите няколко сезона. Да, Кристиан Хорнер в правото си, естествено всеки отбор да си първо да отслаби съперника, второ да подсили своя екип и според мен ефект от работата им може да има дори чрез 23-та година и в следващите няколко сезона, защото винаги е необходимо време, за да започне дори един единствен инженер да работи по най-добрия възможен начин и труда му да носи полза на целия отбор. Спомнете си какво стана в Ферари, преди това в Рено, ако щете в Астън Мартин също е един много особен процес, защото едно е онзи стар отбор на Force India Racing Point. Той беше супер ефективен, много малък, много по различен начин се случваха нещата от това, което става и което трябва да се случва в бъдеще. Така че ефектът от работата на тези хора тепърва трябва да бъде видим. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.